Здравейте, уважаеми зрители! Тази нощ сменихме часовниците с един час назад, а времето върви все напред и все напред. Отново наближават избори и навред се чуват политически боричкания, дебати и гласувайте за мен, гласувайте за мен, гласувайте за мен. Ние също като политиците обикаляме страната, но обратно на тях не искаме нищо от вас, освен да чуем историите ви, защото ни е хубаво да потъваме в различни светове и да претворяваме срещите ни в телевизионни разкази, от които да ви става приятно всеки път, щом погледнете отблизо. Ето какво сме подготвили в предаването днес. Днес предаването ще видите в рубриката «Изчезващия 20 век» старата мастилена писалка. Ден преди празникът на будителите ще ви срещнем с един съвременен будител Ивайло Кунев и неговите 7 впечатляващи истории из българското историческо минало. На пряката ни линия как се правят тикви за Хелоуин и колко страшна може да бъде една настолна игра. Среща с три сестри, три оперни певици за живота на сцената и извън нея. Вдъхновяващата история на едно момче, което не се спира пред нищо въпреки увреждането, с което се е родил и което никога не казва, не може да стане. Мастилото е сърцето на всяка писалка, биха казали производителите на многото и така разнородни пособия за писане в наши дни. До 60-те години на 20 век обаче децата в училище много са внимавали да не би да бутнат мастилницата, и в която са потапяли писеца, и така да предизвикат всеобщ смут в класната стая и, разбира се, всеобщо пране на дрехите преди клавиатурата. Преди химикалката и преди 1 ноември ще ви покажем оръдието на труда на просветителите. Старата писалка от изчезващия 20 век. Преди клавиатурата, преди химикалките и ден преди 1 ноември избрахме да ви покажем оръдието на труда на просветителите – писалката. Васко, разбрахме се с теб да ми разкажеш повече за писалката, тъй като утре е денят на будителите. Точно така. Писалката е едно техническо средство, което се използва от човек във всяка му възраст, от ученическите години, че преди това, до късна зрялост. Всъщност, писалката как се ражда? На практика това е производно на писането с перо и всякакви други методи от древността. Но 1884 година един англичанин, Уотърман, изобретява писалката с пълнител, която вече облегчава доста нещата. Тази е моята, тази е твоята. Те са спълнители ли са? Ли? Тези точно не са спълнители. Това е по-простения вариант, само с перо, което се натопява в мастилото и по този начин пишеш. Интересно е за нашата писалка. Тя е на една българска фирма, създадена 1924 година, Девеко. Всъщност това е първата българска голяма фирма за производство на писалки, боички, четки, моливчета и всякакви други такива материали. Това е произведена в България? Абсолютно българска, от тази въпросната бургаска фирма Девеко. Добре, какво още си ми приготвил? Може би едно от интересни неща е тази канцеларска мастилница. Мен ми прилича на пепелник това. Но е мастилница, италианско производство. Имаме различни видове мастило. Неро, черно и росо, червено. Съответно, всъщност тук сипваме червено мастило, сипваме и черно мастило и съответно можем в един документ да поправяме с червеното нещо или примерно да дописваме с черното мастило. А сигурен си, че канцеларска не е на учител? Може и да е учителска, между другото, защото имаме и вариант за тези два цвята. За двойки и за бележки. Да, запишем някоя двойка. Така че може да бъде и от някой учител използвано това нещо. Другото много любопитно е ето това много изящно нещо от 30-те години. Била притежание на един български инженер Енчев. Всъщност това е една много елегантна мастилница с две гнезда за два вида мастило. Добре, а другото? И това нещо пък не е точно мастилница, но всъщност го подбрах от нашия фонд, защото има място за поставяне на една писалка, ето по този начин. А това си е календар? Календар. С място за писалка. Тук се поставя писалката. Но всъщност
Тук може да сложим листчета, на които човек си пише в канцеларията нещо. И съответно тук всеки ден човек си сменя датата. Сега какво пише? В момента пише сряда, 27 октомври. Добре, и ще се опиташ така. Да го смениш, да. Защото очевидно не сме 27, не сме сряда. Така че... Сега да видим дали ще се досетиш как става. Това се сменя единицата. Стана ли? Успях. Но... Точно, но не е сряда. Малко заяжда. Искаш аз го направя? След петък ми е трудно да превъртам. Да. Съботата е по-приятен ден, но да. Отиваме в неделята. Добре, аз никога не съм писал с писалка. Ама никога. Аз съм писал, но не с такава, но ще пробвам. Всичко е въпрос на пробване в науката и на всякъде ми. Взимаме, ето, например, това мастило. Един мисец. О, страхотно. Искаш ли ти да попишеш? Аз също ще пробвам, защото всъщност се пише много приятно с тези неща. Пробвай на друга твърдост хартия. Ето тази ще най-твърда. Пробваме, примерно, на ето тази хартия, да видим какво ще се случи. И ще напишем Национален политехнически музей. Точно така. Дали писалката е изчезваща в 20 век? Не е изчезваща. Дори в момента има фирми, които предлагат много качествени, прекрасни писалки. Разбира се, това има и момента на така престиж да притежаваш такова нещо, да пишеш с такова нещо, защото все пак то си е цял табиет. Ти си намираш мастило, което ти харесва, съответния цвят, плътностите и нататък. Но в крайна сметка за ежедневно ползване си остава химикалката. Много по-удобно е, за да си я сложиш в раница, в чанта и съответно си постоянно на бюрото. Но иначе, така като за гъдала, човек може пък да използва и писалка. И да подпише документа с нея. Да, нощната декларация, примерно. И така, през 1954 година Ласло Биро, един унгарец, измисля химикалката и край с мастилниците и писалката. Следващият ми гост обаче много обича писалките. Даже си има няколко с колекционерска стойност, но пише книгата си на компютър. Физически книгата му даже не съществува, защото е в аудио вариант. Казах ви в началото на предаването, времето си върви напред и това, че го върнахме с нощи с един час назад, съвсем нищо не означава. За Ивайло Кунев обаче миналото е от особено значение, що се отнася до историята на българските будители. За по-малко известните от тях търси онези подробности, за които не пише в учебниците по история. Ивайло Кунев превръща в своя лична мисия описването на тяхното дело и се надява така да помогне да се оттърсим от всеобщия нихилизъм, за да могат българите, вместо да си завиждат, да кажат, щом той може, мога и аз. Много ми е приятно да ви посрещна в студиото, Ивайло. Здравейте! Здравейте! Заповядайте! Много ми е драго. На мен ми е много драго. И може би това е една от най-хубите представения, които съм чувал на това, което аз съм се захванал. Благодаря ви! И аз благодаря. Написах го с цялото си сърце и с вярването, че трябва да подкрепим нашето предаване, което също има такава мисия. Да покажем, че добрият пример е водещ от израстването на един човек. Вие също вярвате в това. На 100%, така че имаме абсолютно единомислие. В крайна сметка, ако нямаме примери, които да ни кажат, след като този човек успял, значи мога и аз, понякога е по-трудно да започнем. Добре, обаче народопсихологията на българина, да си признаем, не е точно такава. Да. Ние сме по-склонни да вземем за присмех един човек, отколкото да го вземем за пример. Така е. Със сигурност има този, да го наречем, неприятен нихилизъм. Много по-често виждаме лошото, отколкото позитивния пример. Но аз смятам, че това е нещо, което подлежи на промяна. Как? Дайте да го изговорим. Ами, може би, наистина най-важното е да почнем да вадим тези примери по-често да са пред очите ни. Ако отидете в малко по-назапад от тук и влезете да започнете да работите, примерно в някоя компания,
защото аз разбирам повече от това, от корпорации и така нататък. Там ще, със сигурност ще се появи някой, който ще каже, вижте, ти започваш от тази позиция. Но ето, пример, главният изпълнителен директор, само преди 20 години е започнал от същата тази позиция. Финансовия директор, който в момента получава голяма заплата на кориците на списание Forbes, е започнал от обикновен счетоводител. Ето примерите, след като са успели тези хора, значи можем и ние. И аз признавам си, много ми се иска по-често да започваме с добрите примери, а не с, ами знаете ли, ето този не успя и този не успя, защото ако погледнем наистина в народопсихологията ни по-често даваме лошия пример, отколкото позитивни. Може да е обратното. Може, обаче пътя е като че ли твърде дълъг, да. И понякога се уморяваме. Вие работите с 78 от 100 най-успешни български компании и ми стана интересно да разбера, че сте стигнал до едно заключение, което твърди, че под стрес българина работи много по-добре. Е добре, защо тогава не сме успели? Това е добър въпрос. Истината е, че да, всъщност, изследвайки лидерството, аз вече от доста години се занимавам с това, да видя какво прави едни хора така по-успешни от други, да водят, да речем, по-големи компании или пък по-големи маси от хора. И всъщност има различни модели, които определят лидерството, но в обща линия, ако трябва да с кратичко да го обясним, се казва как умеем да се справяме с динамиката и с промяната. Това са едни част от уменията. Тоест, нашето умение е така модерно agility, т.е. колко сме гъвкави в различни ситуации. Ние тук, българите и в българските лидери, нямат никакъв проблем с тази agility. Ако се случи нещо и трябва да се действа под изключителен стрес, много бърза промяна се случи на пазара или пък имаме проблем с производството. Български лидер знае как да поеме инициативата, да дръпне юздите или пък напротив, да каже променяме всичко, спираме тук. Причината е ясна. През повечето време работиме под стрес, ако се замислиме. Ние през последните години постоянно нещо се променя, така че това ни е научило. Но ни липсва умението малко по-стратегически да погледнем, да направим малко по-дългосрочни планове, да бягаме маратони, нека така го наречем. Да, нека да отворим малко скоба и за образованието. Може би там е основата, оттам като че ли трябва да започне да набляга образованието на индивидуалността. Не смятате ли? Да. Със сигурност, защото ние всички сме малко или много различни. Ако не съобразиме тази индивидуалност, ще бъде малко по-трудно да успеем да въобще да знаме, защото това, което аз имам нужда да развиваме, може би малко по-различно от това, което вие имате да развиете. Така че със сигурност образованието ни трябва да стане и то малко по-гъвкаво и да се съобразява с промените, обстоятелствата и да. От толкова много български будители, как се спряхте точно на тези 7, за които написахте? Това е малък подарък, да, от моя... Да. Благодаря. Аудиокнига. Решихте да издадете в аудиовариант. Аз много вярвам, че понякога, как да кажем, аз съм по-добър разказвач, отколкото добър писател, макар че почвам да си себе доказвам, че мога и да пиша. Така че обичам да разказвам истории. Мисля, че и вие обичате да разказвате истории, много по-визуални от моите. Понякога реших да издам в такъв формат, защото също така наред с това, че може би съм по-добър с това да разказвам истории, ми се иска хората да печелят от изгубеното си време. Докато пътуват от точка А до точка Б, да си пуснат книга, която си струва. А кои са забравените истории на България, за които не пише в учебниците по история? Може би да започнем с това да разкажем някои от тези истории. Може би най-впечатляващата или това, което винаги мен ме е докосвало, или примера, който аз искам някой ден да постигна, е човекът, който е първи пример от моите забравени истории. Този човек е един забележителен габровец, който се казва Пенчо Сенов. Роден в... доста отдавна, през 1800, някои казват 62-а, други казват 1872 година, в Цвятковци, в едни времена, представете си, малко преди освобождението, които малко е било вероятно нещо да е възможно в този свят. По-скоро примерите или средата е била толкова негативна, толкова невъзможна, че повечето хора най-вероятно са вярвали, че няма бъдеще, отколкото че има бъдеще. И това момченце от Цвятковци всъщност се превръща в най-богатия българин, живял някога. И според мен си е служава. Ето даже виждаме в момента неговата фабрика. Това е
Така изглежда в момента, но всъщност във времето, когато Пенчо Семов е развил през 1922 година, фабрика Успех, поне за кратко, е най-доброто вълнопроизводствено предприятие в целия свят. Една от първите фабрики, които произвежда 1 милион метра плат, вълнен плат годишно, с над 42 различни вида вълнени заплетки, което ги издига не само по количество, по разнообразие, но и по качество, изпреварвайки фабрики в Манчестър, в Съединените американски щати, които имат по-големи пазари, по-големи възможности. Как не съм знаела за това, сега настръхвам, да, като ви слушам. И не само това. Този човек не е само известен с невероятното си богатство, с това, че е бил собственик на изключително много акционерни дружества, но завършва живота си по толкова достоен начин, който всички ние трябва да знаем. Това е най-големия благодетел и меценат, който България някога е имала. Общото дарено имущество може да бъде изчислено в милиони днешни пари. Казвам стотици милиони. Ако богатството му днес би надхвърлил 22 милиарда, той е дарил над 400 милиона, правейки туберкулозни болници, правейки сиропиталища, старопиталища, първите гинекологични клиники в България, веждайки ни първите социални модели за работа. Старопиталища ли казахте? Да, старопиталища. Вижте каква хубава българска дума. Да. За домовете за възрастни хора днес. Точно така, да. Мислех си, че братята Евлогий и Христо Георгиеви са тези, които са дарили най-много от имуществото си на България, но ето, че не е така. Не е така. И вие казвате точно във вашата книга, казвате точно фактите, за които не се знае много. А друг българин водител, за който пише в нея? Може да разказваме много, защото аз не спирам да събирам. И, в момента работя по нова книга и може би една от хубавите неща, които трябва да се забележи, е, че понякога ние сме обобщили имената от нашата история. Наричаме ги опълченците на Шипка или въстанниците от Априлското въстание. А за тези хора стоят имена, съдби, уникални истории. Искам и се повече хора да знаят кой е Спас Гинов. За съжаление, малко хора ще се сетят за човекът, един от най-богатите перущенци, който всъщност има, въпреки богатството си и възможността да живее страхотен живот, всъщност повежда въстанието в Перущица и го завършва по онзи ужасяващ, трагичен начин в църквата Свети Архангел. И може би повече хора трябва да знаят кой е Спас Гинов. Нашия патриарх и будител Иван Вазов избира да издигне на пиедестал Кочо Чистеменски, но всъщност Спас Гинов е човекът, който започва кървовото дело в църквата в Перущица. И след това хора като Магахан се провикват да види целия свят, че тук има държава, че има хора, че те се борят за своята свобода. Искам и се повече хора да знаят кой е Мито Розов. Човек, който застава и гордо, като равен с равен, преговаря с Хенри Форд. Отказва му да произвежда бъдещите купета на Форд Модел Т, защото неговото разбиране за бизнес е малко по-различно от това на Хенри Форд. Но Хенри Форд пише, когато Мито Розов загива доста злощастно, самия Хенри Форд праща телеграма, на която пише: Мито Розов е най-великият индустриален гений, който аз някога съм срещал. Това е човек със световна величина. Сега като пътувате из България и отивате в родните места на тези наши будители и герои, какво заварвате там? Хората по места знаят ли за своите герои? Искам и се да кажа уверен да, но не е така. Хората може би не знаят, но причината аз виждам в себе си. Аз съм от нея хора, които поемат контрол върху нещата, които не ми харесват и казвам, ето, може би ние не сме успяли да отидем, пример, в един град като Видин и да разкажем каква история има Видин, колко велики хора са родени, коя е Бдинската пехотна дивизия и защо хора, всеки един човек, ако се разходиш мира във Видин, ще видиш паметници не на личности, а на войници, на безимени войници, защото там има една забележителна, уникална Бдинска пехотна дивизия. И знаете ли, аз поемам ангажимент, моя лична отговорност да разкажа на Видин, че всъщност има с какво да се гордее. Това ми е мисия, цел, лична моя такава. Малка, разбира се, но... Как бих искала да взема пример от вас и да разкажа по моя начин телевизионната приказка за Видин. Така че пък хората да видят това, което твоите читатели, вече минахме на усетно на ти, ще чуят в тази аудиокнига. Ти трябва да пишеш, трябва да продължиш своята мисия. Със сигурност няма да спра. В кои моменти се отказваш?
Аз рядко се отказвам. Не е нещо, което често се среща при мен и това може би е проблем. Защото понякога трябва да умеем и да се отказваме, когато влагаме неща в ситуации, в които наистина смисълът е малък. Но нека да кажем, че това е умение, което трябва да науча някой ден. А как живееш това знание? Помага ли ти да виждаш повече смисъл или напротив? Като виждаш, че делото на толкова велики българи е забравено, тогава ние с нашето нищожество, какво ще оставим след нас, колкото и да опитваме? О, дава ми такава сила да продължавам да правя всяко едно свое действие. Невероятно. Всъщност, всеки път, когато някой ми казва, ама то няма да стане, ама то не може да се случи, се сещам за една чешма във вилата на Пенчо Семов. По-рано зрителите я видяха, тя в момента не изглежда много красиво, но в края на живота си Пенчо Семов строи уникална вила в покрите на Габрово. Чест гост бил царя, министър-председателите, цялата интелигенция на България. Имало езерце и в езерцето имало първите водни колела. А някъде там отстрани на езерцето, все още може да се види, имало чешма. На чешмата Пенчо Семов нареждал да се слага лукум, за да може децата от града да се... така нещо сладичко да хапнат. Но на чешмата с големи букви пише това, което аз вярвам. И с големи мраморни букви пише заветът на човека, който всички святели, че успял в живота с благодарение на гърне с жълтици и нихилизма. И съветът бил труд, любов и постоянство. Съвет, който спазваш ти и до днес, а днес ти беше моята хапка лукум. Благодаря ти за това гостуване. Беше ми изключително интересно. Вие, уважаеми зрители, останете с нас. Вижте какво сме подготвили до края на предаването. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. На пряката ни линия как се правят тикви за Хелоуин и колко страшна може да бъде една настолна игра. Среща с три сестри, три оперни певици за живота на сцената и извън нея. Вдъхновяващата история на едно момче, което не се спира пред нищо, въпреки увреждането, с което се е родил, и което никога не казва, не може да стане. В едно денонощие отбелязваме два много различни празника. Западният Хелоуин и българският Ден на народните будители. И както през февруари, когато се празнува едновременно Трифон за Резан и Денят на влюбените, мнението на българите пак се разделя. Трябва ли да отбелязваме чуждите празници? Защото много деца не знаят какво се прави на сирни заговезни, но почти всички мислят какъв страховит грим да сложат за Хелоуин. Да, много по-весело е в костюм на вещица, но много по-българско е да си коледарин или лазърка. Но така или иначе днешните деца с глобално мислене, в обща мрежа и в общи празници, на един такъв общ празник сега присъства Косара Николаева. От пряката ни линия ще стане ясно как се прави хелоуинска тиква, как да постигнем страховит грим в домашни условия, какви костюми се търсят и колко ужасяващ може да бъде трилър сюжетът на една книга. Косара, в ефир си вече! Изумителна си! Здравейте! Здравей, Мира! Здравей! Ще покажем за най-интересните и най-страшните книги и игри, също и страховити настолни игри. Сега обаче отивам първо при Веселина Славчева, нашия карвинг майстор, защото тиквата е незаменим аксесуар за Хелоуин, както и брадвата, мутиката и кухненския нож. Шегувам се, разбира се, с тях трябва да се внимава, защото черната статистика в Америка сочи, че доста наранявания се случват именно поради непрецизното оборавяне с тези инструменти на празника. Ето тук може да видим всички тези страхови инструменти, които си подготвила за карвинг по тиква. Има специален сорт тикви, нали така? Да, разбира се. Тиквите за Хелоуин, тази не е много подходяща. Те са специални и са много тънко кори. И всъщност не са хубави за ядене, но пък са много подходящи за дълбаене. Иначе, за разлика от всичко останало, с което може да прекалим на който и да било празник, тиквата е нискокалорична, така че с нея може да прекаляваме колкото искаме. Абсолютно. Можеш да започнеш. Аз от тебе знам как се правят брадавици по тикви. Сега не мога да си намеря моята тиква, но ти си ме учила на всякакви страховити неща. Може да започнеш работа. Да, сега ще покажа как може да си изрежеме не само с такива инструменти. Става и с най-обикновени нощчета кухненски, но просто трябва да са по-остри.
и по-тънки. И тогава... Не става при всички положения с швейцарски нож, защото той може да се скъне и да се пореже. Трябва да сме внимателни. Всеки сам избира дали тиквата му да е усмихната или по-страховита. И не трябва ножа да е срещу ръката. Винаги надолу. Още един много добър съвет. Не трябва да се дълбая тиквата с ръка. Най-често, като искаме да направим някакъв отвор и започваме да дълбаеме отвътре и да гребеме семки, не, в никакъв случай. Може да използваме стара лъжица или такъв тип инструменти, които се продават в магазините. Аз имам и по-интересни, които са малко така като... Не знам, те може би са за след 12 вечерта. Да, абсолютно. След малко ще се върна при теб, за да ми разкажеш повече за тиквата и какво още може да направим. Ето тук пък Здравко ни е натрупал едни изключително интересни и страховити сюжети по книги и игри. После ще разкажем и за тях. Обръщам обаче поглед към Деси, благодарение на която дължат тази си прекрасна визия на Кралицата на сърцата от един много мой любим филм, Алиса, страната на чудесата, както и книга, разбира се. Деси, как се прави такъв крим? Колко време отнема? Ами много зависи от сложността. Колкото по-сложен, толкова повече време отнема съответно. Едно време това беше изключително екзотично човек да си позволи професионален грим. Сега така ли е? Вече не е така. Вече се прави, колегите работят всякакви неща. На тебе, например, колко време ти отнема моя грим, за да знаят, че хората могат да се възползват дори и по-късно от тези услуги? Абсолютно около 20 минути, 30 може да се постигне тази визия. А вижте какво съвършенство. Хората доста често грешат с това, че използват неподходящи боички за Хелоуин. Трябва и с това да внимаваме, нали? Точно така. Има... Да. Има специални гримове, които може да ползваме за Хелоуин, а не да прибягваме до някакъв... Абсолютно. Да, точно така. Най-добре да се ползват специални продукти, които са с съставки, които са безвредни за кожата. Аз имам още един собствен трик. В малко червена боя слагам нишисте и става страхотна кръв. Има ли някакви други трикове? Да, с сладко от боровинки, както и от малини, и различни сладка, които са червени на цвят, са подходящи много за кръв. Ето, това е абсолютно безвредно, така че и децата могат да се гримират, без родителите им да се притесняват. Обаче аз отивам при Каталина, благодарение на която е моя костюм. Ти си икономист, обаче имаш над 5000 маскарадни костюма. Как така? Просто така се случи. Започнах да се занимавам с това. Започнахме да шием костюми. Аз съм управител на фирмата, така че това, че съм икономист, мисля, че е добре. Вашата фирма отдава костюми под наем. Кои са най-търсените за Хелоуин? Всичко се търси за Хелоуин, но в момента се търсят най-много герои. Супергерои, всички супергерои са много търсени. От анимационните детски филмчета се търсят много. Има ли някакви неща, с които можем да придобием такава атрактивна страховита визия, без да взимаме маскараден костюм под наем? Да, много хора си правят сами вкъщи маскарадни костюми. Достатъчно да използвате да имате голямо въображение и да го развихрите. Може да се ползват метли, четки, всякакви неща съм виждала, туалетни хартии. Така че не е нужно задължително да имате професионален костюм или да вземете под наем. Стига, разбира се, човек да има достатъчно въображение. Ако няма, знам, че вие пращате костюми в цялата страна. Тук си ни донесла и едни страхотни венециански маски. Те са оригинални. Маските са оригинални. Те са направени по поръчка за нашите венециански костюми. Мисля, че ние сме единствената фирма в България, която предлага венециански костюми под найми за изработка. Косара, да питам нещо. След малко, може би, ще се върнем да разкажем и за тях. Сега, Косара, обаче, отивам аз при Здравко. Имаме въпрос от Мира. Да, имам въпрос към дамата. Здравко, изчакай само за секунда. Защото много ми е интересно. Виждам венециански маски, костюми от западни пиеси. Има ли търсене на костюми за български народни празници? Например, за сирни заговезни. Много интересен въпрос задава Мира. Тя пък е привърженик, разбира се, на нашите традиционни български празници. Има ли и такова търсене, например? Искат ли хората да се маскират като кукери, да речем, или лазърки? Много голямо търсене. Даже бих казала, че това е основното търсене. Народните носии са в момента абсолютен хит. Ние разполагаме с много голям набор от народни носии от всички краища на България. За сватби много често младите хора вече се
женат с, в народни носи. Чудесно. Не само младоженците, и гостите. Това исках аз да чуя. Катерина, обещавам да се върнем и да разгледаме специално тези тематични български костюми при вас. А сега отивам при Здравко, защото нямам търпение да знаете, че в България се правят такива невероятни, страховити книги и игри. При това те са на български автори и това е един много интелигентен вариант да празнуваш Хелоуин. Точно така, и това важи не само за Хелоуин. В България книгите и игри продължават да бъдат издавани. Има съвсем нови книги, които всяка година излизат. Има издателства, които се занимават конкретно с това. И всъщност България има много сериозен принос в развитието на книгите и игри, защото у нас в 90-те години книгите и игри започват да се превръщат в цял отделен литературен жанр. Може ли да отвориш една скоба, защото знам, че сега сме привлекли вниманието и на младата аудитория и да ни кажеш накратко какво е книга-игра? Окей, много накратко. Например, това е книга-игра за зомбита, като действието в нея се развива в прочут столичен мол. Вие попадате в мола, започвате да четете книгата и в един момент имате избор на къде да продължите. Като книгата ви препраща на друга страница на определен епизод и всъщност важното за книгите и игри е, че героят в тях си ти. И от теб зависи как точно ще завърши твоето приключение. Какъв ще е финала на играта? Дали ще има така наречения щастлив край или нещо друго? Знам, че компютърните игри могат да бъдат много страшни, отправят предизвикателства на децата, срещу които се борят всички в киберпространството, така че да не нараним тяхната психика. Тези настолни игри обаче не могат да бъдат чак толкова страшни. Какви са те? Или могат? Могат да бъдат изключително страшни, особено ето тази, защото тя се разучава около 3 дни. Преди да започнем да играем, ние имаме нужда от много сериозна подготовка. Това е игра, която се основава на дедукция и след това, като бикове и крави, но това е само основата на играта. Може ли да отвориш да видим какви части има, например? Е изключително голяма игра. Много интересна. И колко време може да продължи човек да играе една такава игра? Тази конкретно може да отнеме 3-4 часа, но удовлетворението от нея, изигравайки я, е несравнимо. Самия факт, че сте се научил да играеш тази игра, само по себе си, както виждате, тя е доста сложна. Прави играта много удовлетворяващо изживяване. Разбира се, има и такива, които отнемат по-малко време. Например, ето тази. Как се казва? Betrayal at the House on the Hill. Може ли да ми го преведеш? Предателство в къщата на хълма. И попадате в къща на ужасите с призраци и чудовища. И в началото играете като екип. Всички играчи играят кооперативно. Но в един момент нещата се обръщат и един от играчите започва да контролира чудовище. Както типичен сюжет на всеки трилър, в който най-накрая всеки е сам срещу себе си. Тази игра е много по-лесна за разучаване, много по-да кажем бързо, ако дори не сте играли на столни игри, с нея може да влезете в хобито. И разбира се, тук имаме и една парти игра, която е съвсем тематична за празника днес. Salem, тя ви пренася в времето на едно доста глуповато общество, където е било много лесно да набедиш някой, че е вещица или магиосник и се играе от повече хора и всеки има някаква скрита роля и скрита мисия. Тя е оформена като книга, но всъщност... Много интересно. Аз помислих, че е стара толкова, колкото пише на корицата. Всъщност тя не е толкова стара. Сюжета на играта е стар, колкото пише на корицата от 17 век, но тази игра е нова. И такива игри настолни се издават в изключително големи тиражи по цял свят, много популярно хоби, стана особено по време на пандемията. Много ти благодаря, Здравко. Знам, че при вас тук всички ще могат да се насладат на една страховита игра в тази ужасяваща нощ. Какво става, Веселина, при теб? Еми ето, вече е завършена. Това е една съвсем простичка тиква, която може да се направи за Хелоуин. Може да се използват шаблони, може да се очертае предварително контур с фломастер или химикал и след това да се изрежат. Като първо, хубаво е да се внимава, защото може да се спука тиквата. Ако се спука, може да се направи някакъв ефект. Очите може да са различни. Моля те, нямам търпение. Покажи им на нашите зрители как се прави брадавица по тиква, защото аз съм го научила от теб и знам, че придава наистина ужасяваш вид. Понеже се прави за специален инструмент, ще покажа с нож, който, както казах, може да се използва и макетно ножче. Просто завъртаме по този начин и при желание може да върнем обратно по същия начин. Да го обърнем наобратно, да, това, като някакъв израстък. Това, което не видях при тебе, да, като израстък.
Еми, още не съм чак толкова добра. Много ми харесват твоите тикви, защото те винаги са така и леко усмихнати. Не са винаги много страшни. Еми, не е задължително да са много страшни. Ти си карвинг майстор. Кое е най-малкият плодови зеленчук, по който си правила някакви формички? Чески или качесън. И си успявала? Да. Какво си дълбала върху нея? Косара? На едно състезание трябваше да направя цвете галия. Далия. Темата, уважаеми зрители, още много да си говорят, обаче ние имаме още много интересни гости. Все пак, каквото и да правите, брадавици ли да си правите, сладко от боровинки ли си слагайте, както искате се костюмирайте тази вечер, но не забравяйте утре да отбележите деня на народните будители. Сега в студиото при мен са три сестри, посветени на популяризирането на оперното пеене. Те са Вера, Пламена и Гергина. Гергинови. Имената им са замесени в много музикални проекти, обикалят много сцени и посвещават времето си на неотменната си любов – операта. И сега, забележете, Вера е оперна певица, но и архитект. Плами, освен оперна певица, е и диджей. А Гергина пък е посветена изцяло на операта, дори е преподавател по пеене. Здравейте, хубави момичета! Аз имах удоволствието да се насладя на пеенето ви по време на репетицията. Сега се наслаждавам и на визията ви. И трите сте сопрано, се оказа. И никога човек не мога да ви види на обща сцена, заедно на сцена. Пеете по-отделно. Но сега ви благодаря, че сте заедно тук. И ние много благодарим, за поканата. Момичета, успявате ли в мисията да доближите това елитарно изкуство до хората? И според вас грешка ли е това или напротив? Трябва всички да продължим в тази насока. Всеки да има възможност да се допре до тази емоция, която давате вие. Гергина. Аз лично го доближавам това изкуство до хората, като обучавам непрофесионалисти и любители да пеят по класически начин, защото класическото пеене е основата на всякакво друго пеене. Включително много поп-певци се обръщат към класическата постановка, когато закъсат, когато имат някакви вокални проблеми, защото дишането и въобще звукоизвличането при класическото пеене е най-правилно и най-щадящо ларингса. Така че аз по този начин доближавам нашето изкуство и разбира се на концертите, на които идва всякаква публика и колкото повече един концерт е поднесен интересно и увлекателно и се разкажат някои неща за епохата и за произведенията, толкова повече хората се доближават до това иначе елитарно изкуство. Можем сега да чуем кратък отказ от твое изпълнение. Спомена ларингс. Знам, че така много оперни певици са станали почти хипохондрички по отношение на пазенето на гласа си. Вие опровергавате малко тази теория. Аз напълно. Ние мисля, че не се притесняваме толкова да се увиваме с шалове, да пием, примерно, сурово яйце, някакви такива митове, които се очакват за оперните певици. Просто наистина добрата почивка, хубавия сън, това да се разпеш хубаво преди едно представление или концерт. Това са най-основните неща, които са фундаментални. То няма нужда да се казва. Те всички ги знаем. Да. Пламин, ти пък имаш така много особена връзка с оперната музика, която също... Не, ти модерни парчета прекрояваш и ги правиш да имат класическо звучение. Аз, освен класически музикант и оперна певица, съответно имам модерни проекти, които съчетават модерна музика тип поп и рок парчета и по-известни известна музика. Такъв един проект е Grace on Air с невероятната пианистка и моя приятелка Мария Каракушева.
в която претворяваме наистина много известни парчета, примерно Нирвана, Лейди Гага, Гуен Стефани, в класически аранжимент и аз пея с оперна постановка. Ей, много искам да те видя! Което имахме доста лайфове в София Лайф Клуб и хората наистина бяха много запленени и всъщност поискаха да ме чуят и да ни чуят и в класически концерт. Тоест, този досег с тази музика ги накара да поискат да отидат на опера и на балет, примерно. А което сега? Е много ценно. Ами разбира се. Ето това е мисия, наистина, да докараш човек, който не е изкушен от това изкуство, да дойде да те види. Сега нашите зрители ще те видят. Искам да те попитам теб сега, ако едно детенце ни гледа в момента и иска да тръгне по вашия път, кой съвет бихте му дали сега, за да успее? Ами, то не е точно детенце, защото нали, с тази постановка човек почва да се занимава след като мине пубертета. Нали, при всички случаи след като е минала мутацията на гласа естествената. Примерно на момиче на след 15-16 години най-рано би трябвало да почне да се занимава с оперно пеене. И би било най-добре да... тук имаме една тенденция на Балканите към по-силово пеене и по-драматичен, така ни влече по-драматичния репертуар. Това би го посветла да се избягва, защото в това отношение малко вървиме назад във времето, защото сега е абсолютно нова естетика се търси в това изкуство. Вече не се цени огромния глас, ами много фин звук, перфекционизъм на звука вече. Акустиката толкова много се е развила, тя си е цяла наука. И реално се търсят други качества. По-скоро супер фин звук и способността да пееш много леко с пианисими, такива неща. Докато нашата школа, това е основната грешка на младите певци, че търсят драматичния репертуари. А по-силовото пеене. Ако мога аз да дам един съвет, определено бих насочила всеки, който иска да се занимава и всяка майка, която иска детето и за бъдеще да продължи да се занимава с това изкуство, да наблегнат изключително много на уроците по солфеж, пиано и могат да запишат децата си и на хор. Защото това ранно музикално образование, което се дава по този начин, е абсолютно безценно и после много трудно се наваксва, когато вече човек има много други неща, с които се занимава. И си изградил някак си стила собствено. Да. Тоест певец трябва да е образован и да учи езици. Това е много важно. Това е абсолютно. Защото ние се стремим не само да останем в рамките на нашата държава, ами да имаме, да сме конкурентно способни и навън. Макар да е толкова затворен сега света, все пак колкото и да имаме зелени сертификати, по-трудно се пътува, по-трудно се решаваме да тръгнем на някъде. Вие пътувате ли, гастролирате ли на западни сцени? Ами последните две години много намаляха тези пътувания. Аз, примерно, с продължение на 7 години, мисля, че всяка година бях в Япония и сега последните две години не съм ходила, защото много осложнена обстановката и ми е обаче, много мъчно. Да, но час по-скоро всичко това да мине. Аз искам обаче да покажем и теб, за да е справедливо телевизионното ни присъствие. Денят на народните будители. Кои са вашите, набързо да ми кажете, вашите вдъхновители, вашите учители? Моите будители са моите учители, наистина, както казахте. Това е моята учителка по пеене, Мила Дюгерова, учителя ми по солфеж, Георги Торбов и моят ментор в изкуството на барока, маестро Йосиф Герджиков. Поклон пред всички учители. Сега доста ще... бихме припокрили с този отговор, защото наистина хората, които са ни помогнали да израстваме в пътя.
на изкуството поклон, и на пеенето. Поклон пред всички учители, от началните, от детските градини до нашия край. Винаги имаме учители по пътя си. Сега ще изпълните нещо изключително интересно и вдъхновяващо. Кое ще бъде то? Как се нарича? Ще изпълним дует на небезизвестния дует на цветята от операта Лакме на Делип. На Вие сте. Слада за сетивата, мога да аплодирам дълго. Благодаря ви много, че бяхте мои гости. Следва също интересна история. На вас ви благодаря, че бяхме заедно днес. Сега, уважаеми зрители, ще ви срещнем с един младеж, който живее с диагноза, който други биха определили като много тежка. Обаче, пред него няма и никога не е имало граници. И въпреки, че не може да говори, той е инфлуенсър, има собствен сайт, лектор е и е ментор. Наричаме го момчето, за което не съществува думата не. Петко Нефтелимов наистина е вдъхновяващ пример. А Татяна Йорданова, новото попълнение в екипа ни, се срещна с него. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Това е любимата песен на Петър. Посрещани с нея и с едно предупреждение. Лекарите му казват, че не може да говори. Само, че около него изразът «не мога» не съществува. Затова с него можем да говорим и без глас. Здравейте, аз съм Петър. Петър може да ви разкаже най-смешния вид пишейки. Всъщност, той изкарва хляба си пишейки. И ако някой нарича това състояние двигателно увреждане, е само защото не е чул самият Петър да разказва за живота си. Моят живот е уникален. Първо, моят генетичен код е уникален и не може да се повтори при никой друг. Второ, аз самият го създавам и го живея както аз искам. Дали да си стоя въгъла сам или да съм центъра на внимание, всеки сам си избира. Всеки сам решава как иска да живее. Единствено трябва да знае, че е уникален и не би се повторил втори път. Животът обича смелите и точка по темата. Това казва Петър, защото го е проверил. На въпроса как се справя, отговаря простичко. Има една единствена формула. С усмивка. Още като ученик хванал нещата в свои ръце. В гимназията учил химия и биология и напук на логиката, отишъл на състезание по информационни технологии. В една радна утрин се събуждах, пиейки кафето си пред компютъра, когато видях страницата на състезанието по информационни технологии. Аз мога, тук и сега. Казах си, нищо не знам, но отивам. Отидох и какво стана? Както и сама се досещаш, не можах да се класирам за призовите места, но единият от менторите там с запомнящото се име Жюстин Томс взе, че ме хареса и ме покани на летен стаж в една уеб агенция. Само заради усмивката ми е било, сигурен съм.
От тогава до сега чашата му е винаги наполовина пълна. Там няма място за съжаление и никога, ама никога не е имало. Няма време за такива. Завършил биотехнологии, довършва втората си магистратура и започва трета. А между тях стоят още обучения, лекции и конференции. През есента на 2014 година посетих уеб-конференция в Велико Търново. Там много ме заинтригува един от лекторите, който вече беше успешен в своята област. Биохакер, казва се Теемо Арина от Финландия. Когато се прибрах, го намерих във Фейсбук и му писах, впечатлен от неговата лекция. И той взе, че ми отговори още на другия ден. След дълъг разговор с него, едни думи останаха в съзнанието ми и ме накараха да се замисля. Думи, които още помня. Всеки трябва да намери сам начина как да се учи, дори и да не влезе в университет. Трябва да дълбаем в това, в което ни е интересно. Да създаваме нещата така, че да могат и други хора да ги откриват и надграждат върху тях. Думи, които биха останали красиво пожелание. Ако зависеше от диагнозата, която казва, че Петър няма как да проговори, щяха да са красиво и несбъднато пожелание. И разказът ни щеше да спре до тук. Само че не зависи от диагнозата, а от Петър. Петър Нефтелимов. Здравейте на всички, вече официално. Най-напред се извинявам за женския програмен глас. Надявам се 10 минути да ме изтърпите. Ще ги говоря за това какво е необходимо да осигурим на хората с различни възможности в работната среда и какви са предимствата, ако ги наемем на работа. Изнася първата си лекция пред хора, в която ги убеждава, че няма липса на възможности. Има липса на мечти. Изнася и втора... Казвам се Петър Нефтелимов. Предварително се извинявам за монотонния женски глас, но преди 2 седмици изкарах един ужасен грип. И трета пред чужденци. Питър, the floor is yours. Човек никога не трябва да си казва. Това не е за мен. Няма да мога да го направя, няма да успея, над нивото ми е, няма да отида там, не е компания за мен, по-добре друг да го направи. Оправдания след оправдания. Има толкова много, че можеш да си напълниш тавана с тях. Да извиняваш сам себе си. Това е все едно да си адвокат на себе си за нещо, което не си извършил и съдята да си пак ти. Присъди в живота на Петър няма. За сметка на това има рок-н-рол. Защото животът му е рок-н-рол. Той е постоянна въртележка от проект в проект, от приключение в нова лудост. А сега ще ви покажем историята на момче, което въпреки диагнозата церебрална парализа, измина 300 км с колело. От Силистра до Никопол са специално направена триколка и една свежа група ентусиасти. И това приключение свършило само за да дойде следващото. Да дойдат следващите. За да може Петър да бъде ментор в предприемаческа програма, да се включи в маратон с кауза, да стане част от екипа на организацията, която се бори за равенство, да създаде собствен блог, който сега има огромни шансове да се превърне в сайт на годината. Пред него няма не, нито около него. Виждат го хората, с които той е замесен в един проект. Не съм чула до момента той да каже не мога, абсолютно по никакъв повод, а напротив, случва се точно обратното. Дори когато аз примерно се колебая или не съм достатъчно уверена, че можем да се справим с нещо, а ми казва, няма страшно, ще го направим, не се притеснявай, аз каквото мога ще помогна. И всъщност той е наистина, може би, талисмана на екипа ни. Бута ни напред, винаги има какво да добави, винаги има какво да предложи, да станем по-добри в нещо. Сега на прозореца на Петър стои най-новата му иновация. Заедно със своя колежка от университета успява да създаде един от най-красивите подаръци. Цвете, което може да бъде подарено в епруветка. Така, че да издържи без никакви грижи 2 месеца и да може да бъде засадено в саксия. Това, изглежда, не му е достатъчно. И книгата му «Успехът в българския ген» вече се печата. Изключителен талант, просто и странно развита личност. Млад човек, който супер много се бори за позиция в обществото. Нещо, което рядко се случва и в крайна сметка наистина такива хора като него трябва да са примери и вдъхновяващи такива за много други млади хора. Зад себе си има по-малко от 3 десетилетия и спомени като за 3 живота. Казва, че идолът му е Стивън Хокинг. В този ред на мисли го питам, коя е следващата му цел? Да стъпя на Марс някой ден.
Усмихнах се, сякаш малко предубедено, но веднага се поправих, защото Петър ми напомни, че в живота има важни детайли, като например запетаята в изречението «не мога». Нашето цвете не в епроветка, Татяна Йорданова, всяка неделя ще ви разказва своите вдъхновяващи истории. Благодаря ти, Татяна, за този репортаж. Това беше всичко от нас за днес. Пишете ни, ако нещо не ви е достигнало или имате история, до която ние можем да достигнем. Нашата Facebook стена всъщност е ваша и там може да споделяте всичко, което ви вълнува. От добрите думи се вдъхновяваме. От лошите се получаваме. Сега се разделяме. Останете с новините по света и у нас. Довиждане. До следващата неделя.